Здравейте! В Банкя сме и мои приятели ми препоръчаха тук бургерите. Били много по-добри от тези в София. Като видях снимките, не издържах и дойдох да ги пробвам. Елате да видим дали наистина си заслужават. Мястото, което ще ви покажа, има огромно разнообразие от бургери. Четеш менюто и почваш да се чуеш, аз ли ще избирам бургер или бургера ще избира мен. Уникално е, че повечето сосове са авторски, техни, измислени, правени само тук. А най-якото е, че собственика ходи лично да избира телешкото месо всеки ден, без никакви глупости в него. Цените между 14 и 23 лева, ама и бургерите са големи. И за разлика от другите места, където ядеш бургери и после търсиш закуска, тук имаш безплатни домашни картофки. Пробвах и други неща, като с картофки с наденички, с халапеньо, бекон, калори, ама вкусни калори. Имат над 73 вида бира, чешката е любима. Показвам ви как моята приятелка си налива. Мъжете от компанията няма да ги снимам, за да не хейтите кой е пил сок, кой е пил вода. Ах, вие! Хапнахме и тартор, поне така го наричат. На практика пилешко, сос, пържени картофи, но наистина сос подобява вкус на тартор, така че го броим за таратор и е нискокалоричен от мен, да знаете. Компанията беше тотално преяла, но трябваше да си разделиме поне един десерт. Няма как. Торта с маскарпоне и нутела, ама с цедено мляко, което придава леко кисел вкус. Честно, влюбих се. Мястото е на футболно игрище, интериора е семпъл, но като ти сложат чините, ти спираш да виждаш дори приятелите. Собствениците, част от персонала и любовта усещаш във всяка хапка. Кой го е посещавал това заведение?